Какъв е този празник, младенци? И защо е точно на този ден? Другото име на деня е Свети 40 мъченици. Някои обичаи са свързани с числото 40, но това не обяснява поверието, че на този ден излизали змиите и гущерите. Как, ако видиш някой влечуго, е най-добре да му се пререже глава. Даже на места са слагали в нея босилек и се е посаждали, защото тази билка е била използвана за цяр. Друго поверие е, че посаденото тогава цвете ще цъфти винаги и ще е красиво. В годината има 4 сезона, като всеки съответства на даден елемент. Но освен тях съществува и 5 – Земя. Той е част от последните 18 дена на всеки сезон. Макар че по днешния календар има изместване в датата, е достатъчно близо до евентуалната му негова истинска – 13 март. Ако се засади цвете точно в началото на зимните земни дни, което е 5 март по съвременен календар, то растението би било по-китно. Народа също вярва, че тогава е започвало затоплянето. Затова боболечките и влечугите излизали. Друго извършвано действие е печенето на хляб. На места пекат много на брой младенци, малки хлебчета, а на други места хляб е голям. Украсяват го с синап и преди да го раздадат на децата, мажели с мед. Това е с цел да се предпазят от баба Шарка.